не говориш за това. Ако говориш, просто губиш работата си много бързо. Спазва се правилото за поверителност. На тази яхта, с когото сте разговаряли, прави същото за своя работодател. Фирмата, за която работите, каква е? Може ли да ни кажете? Чатърна фирма. Как се казва? Ако аз искам да се наема тази яхта, кой трябва да се подпомогва? Има се... Няма. Колко излезе поддръжката на Остави тази яхта? Айде! Как се регистрира? Защо тази яхта, щом е собственост на българин, не се регистрира в България? Защото за такси... Скок! Габи! Не, това е за такси. Защото се регистрираш Кага? в чужда държава, ще платиш. И по-малко такси. Зависи от размера на лодка, зависи от възможността на собственика. И никой няма. В България няма да може да рече, че имаш яхта. Да. Защо да не може? Вие разбрахте българин. Как разбрахте? Някой крие ли нещо? Защо регистрирате яхтата си под италианска флаг, а не под българска? Заради